звезда.3D мапинг прожекцията се извършва по проект RoBG 499. Реални, интерактивни и виртуални среди за музеите в трансграничния регион на долното течение на река Дунав между Румъния и България Лайф. Съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие в рамките на програма Интерект 5 Румъния България. Долното течение на река Дунав е зона на контакт между народи и култури от дълбока древност. Дълги години региона на Дунавския ливен, с който е с дължина над 2800 км, е под контрола на Римската империя, която прави всичко възможно, за да опази земите си от настъпленията от север по варварските племена – славяни, даки, авари, хуни и готи. Първи век римляните завоюват земите на юг от Долен Дунав. По протежение на реката се създава система от укрепления, които контактуват както по сухоземен и воден път, така и визуално. Първоначално изградени от дърво, а после от камък, много от тези крепости и градове оставят своята следа в историята на региона. За обслужването на всички крепости и съоръжения, както и за бързото предвижване на войски и провизии помежду им, император Траян изгражда така наречения Дунавски път. Създадената от Римската империя пътна мрежа свързва крепостите по Дунавския линът с големите градски центрове Ростов, Нове, Ескъс и Луциария. Варварите не отстъпват на по-добре подготвената и снабдена римска армия и Дунавския линът става свидетел на множество кървави сражения. Масивната конструкция, чието останки са видими и днес пред крепостта Дубета, осигурява бърз военен, търговски и културен достъп до провинция Дакия.
намиращо се на територията на град Русе. Освен като погранична зона, реката доказва многократно възможностите си за дипломация и установяване на контакти. Така, например, през 369 година римляните и готите сключват мирен договор на ничия земя, на борда на кора, в средата на реката. След оттеглянето на Римската империя от Дунавския лимес, регионът става дом на славяни, авари и прабългари. Много от римските крепости се превръщат в градове и села. Започнатата в древността, историята на много от тези селища ще продължи и в далечно бъдеще. Днес обектите от Римския лимес по Долен Дунав са в предварителната листа на Световното културно наследство на ЮНЕСКО. Втори епизод, втори го съзначим.